Улови малко е влезнал. То може да е много голям то. Тук е, тук отпред е някъде. Просто се дърпа. Авансът ти вари, не го намотаваш. Ти го дръж под напрежение и авансът да е готов. Бах ти амура. Дали е амур да го? Няма какво да е, той скочи. Или голям шаран. Или тия към дръхи, силна шаран. То ти върти аванса, ти не набираш му. Набирам, да се сещам. Става са малко аванс, той е напълва там. Оп, набира, да. Не да видим дали ще го фана да е във водата. Аз мисля, че е шаран. И аз мисля, че е шаран. Влезна навътре. Не е шаран, амуре. Това е много добре, че влезе навътре. Дъното подмини тук малко. Той ще се умори. Тук вече не е бе. Да. Това няма да го бързам. Няма да го бързаш, да. Тук е чисто вече. Сега ще влее под лодката. Мотора е дигнат. Авансът ти върви постоянно. Не върви, бе, навивам се малко, нали, ще да направя удар. Гледам да не натегна. Това амурна, знаеш какво прави? Знам. Даже ще му лавиш, ако ти направи. Леко. На дъното е още. Леко, леко, леко. Амур, голям амур. Огромен амур. Аванс. Над 15 кила. Това е 20-так. 20-так. Лекичко. Аванс. Работи с аванс. Не дей бързо да го ваш. Бах ти амура. И бас снимам всичко това, представяш си. Сега ще направя удар. Бах ти амура. Сега да снимам и тебе. Това е 20-так. И бах ти фа. Той ще се умори след малко. Значи мори го тук свободно. Ти от платформата ли ще огребеш? Не, ако искаш, не знам де ще дойде. От платформата е по-добре. Че я махна тогава.